Кой спаси комунистическите престъпници, в това число и вас, от въжето? Не е ли крайно време престъпната ви комунистическа сган да бъде забранена, извадена извън закона, а членовете, какъвто сте и вие, съдени за национално предателство? До кога убийците и техните наследници ще се разхождат на свобода и ще ни тробят въздуха? Вие готов ли сте сам да влезнете в затвора като терорист и престъпник, член на БКП? България има ли е фашизъм? Ветерани, уважаеми участници в строителството на социализма, защо не искате да отговаряте? Вие не сте ли престъпник? Братя и другари,